Най-вкусната риба в Черно море – лефер. Първо ще почисти рибата, махаме люспите. Ще почистим рибата от вътрешностите. Леферът е ценен заради нежното и богато на полезни мазнини месо. Трябва задължително да разцепим до гръбначната кост и да премахнем кръвта. На слаба струя студена вода. Рибата вече е почистена. Следва много хубаво да се подсуши. Следва вкусяването. Само сол, равномерно навсякъде и зехтин. Важно е да приготвим рибата на барбекю на дървени въглища. Това ще предаде един изключително хубав опушен вкус. Рибата ни вече е готова. Показвам ви най-бързия и лесен начин за обезкостяване на лефер. Първо отделяме главата от гръбначната кост. След това правим един разрез по цялата гръбначна кост. Внимателно отделяме месото от коста. Завъртаме. Същото правим и от долната страна. Много внимателно. След това премахваме коста. Вкусът наистина е зашеметяващ. Заслужава се да опитате тази риба в ресторант Немо. Коя риба искате да приготвя следващия път?